Водеща фирма в местното работодателна промишленост, само ако няма свободни служителски места, поне някаква стъжанска програма да изкарам и евентуално да се развивам в България. Сигурно ще много интересни неща. Заповядайте в 212 зала. Цяло аз се търся подобна компания, подобна смисъл на такъв мащаб. Понеже съм завършила в чужбина с много тясна специалност. Психология, клинична психология и като цяло се ориентирам към някакви позиции в сферата на човешките ресурси и мисля, че точно такъв мащаб компании имат нужда от подобни кадри. Бих могла да намеря нещо, с което да бъда полезна. Хора с вашата специалност при всички положения са винаги добре дошли в нашия холдинг, така че ще се радваме да получим вашата автобиография. Надявам се да има някаква възможност за на специалността ни. Аз искам да се занимавам с това, което изучавам и да гледаме за безопасността на хората след нас. Голяма фирма, предполагам, че вече си има развита корпоративна култура и на работа, така че доста на високо ниво. С работа се учи много повече, отколкото в университета. Какво знаете за България? Ами все вкусни неща.